Така, хора, ние ще правим брауни по рецептата на Словена Ролка за условно брауни. Трябва ви ето съставките. Да ги видите. И как се прави, тук е написано. Ванилия, какао на прах. Там 200 грама кокосова захар, 200 грама черен шоколад, кокосово или краве масло. Ние ползвахме кокосово. Добре озрели, нарязани банани също ще трябва. Текстат от ванилия да не е нормална ванилия. И там увесени ядки 100 грама. Ето рецептата, ето ни ги увесените ядки. Това е сместа, където се смесват 4 яйца. Там какво се смесваше? Там яйцата и кокосовата захар. Може и с нормална захар да се направи. Ето така изглежда. Трябва да се разтопи 200 грама шоколад с 250 грама масло. Черен шоколад да е. И 250 грама масло трябва да се разтопи. Нашия е готов. Трябва да фъстъчено масло. И там още някакви неща. Тичен. И сега като продължим вече, ще продължи из видеото. Така, хора, сега трябва увесените ядки, заедно с шоколада, който трябва да дойдат в яйчената смес. Ето, изсипвам ги. Те всичките внимателно. Готово. Ето. И шоколада малко. Прокачим в тази смес и след това да се разбъркат добре. С такава машина ще стане най-добре, но може и на ръка мисля. Ето го идва и шоколада. Снимаш ли? Да. Много е опасно, че снимаш. Чакай една лъжица ще си. С една лъжица явно. Ще ползвам лъжици. Така. Много внимателно. Защо просто не го изсипеш? Защото е много. И по път е много. Ето изсипахме. Сечихме се. Така. Останахме останалия шоколад. Ето изсипахме тук целия с маслото, където бяхме заедно. И сега пускаме машината на последната степен. На бавно де, на последната степен. На последната степен се разбърква първо само яйцата и другите, които са. Сега на първата степен трябва. Ето така да се върти бавно. И сега ще изчакаме. Да се завърти напълно, да се разбърка. Така, така трябва да се получим. Или поне при нас така се получи. Така, сега ще почваме сухи съставки тук. Не знам какво ще правим още. 200 грама брашно изтегли, сложи везната. Така, тя е включена. Чашата слам. Тъй. Везната е много бърза просто. Готово. Замерено. Трябва да се сложи. И 200 грама брашно. Тъй почваме да слагаме. 21. Така, хора, ние ги направихме. Има толкова малко, защото сложихме другите в тук, защото чашата просто не може да побери. Ето взимаме. Преслагаме сега.
Пресеем ли брашното? За да го пресеем, тогава помощниците казват, говорят повече от снимача. Тъй просто. Гледайте каква готина машинка. Я да аз. Заповядай снимането. Проверявам без снимането. Много готина машинка. Просто брутална машинка. Мисля, че е готово брашното. Ето. Нали е готово? Почти. Така. Кое е шумичко, но не е много важно. Ето брашното. Бак пулвер слагаме един. 2 лъжици какао. И 2 лъжици какао. Така. Помощник снимача, ако обичаш. Добре, явно нямам помощник снимач. Тъй, бак пулвера, нали? Тъй, това е, нали? Аз го отварям целия. Нямам един сок, ето има ли сок? Изсипай. Добре, работя по въпроса. Тъй, сипваме. Дими си лъжица. Добре, каква лъжица? Такава ли? Супена. Такава. Добре. Какао. Добре. Разбираме се с думи. Не според с думи. Малко какао. Може да снимеш какаото. 2 супени лъжици трябва. Малко да се направи малко, че като гледам колко е твърдо. Толкова. Още една. И едната готова. И още една. Една щипка сол. Стига. Бе, чакай, нали падна, бе. Една щипка сол, защото аз знам къде е солта. Да, аз знам, нали това казах, че знам къде е солта. Да, гледайте. Една щипка сол. Окей. Най-големият готвач на света. Прибираме солта. И какво трябва да сложим? Ванилията там на... Окей. Сега. Гледаме, разбърква се. Разбърква се процеса. Гледайте, после отворихме, сега трябва да се разбърка. Те от миналото видео е там, ще го пия. То не е от видео, е от шорт. Тъй, сега. Гледайте, какво трябва да стане. Тъй, сега. Аз тук се взема малко да пина. Тук телчето. На здраве. Тъй сега. Его. Чаваме. Сменяме бъркалката на това. Да гледам повече няма не трябваше, че слагаме за миене. Търсим бъркалката в тази подредения шкаф. Няма по-подреден този шкаф на света. И като я намерим, ще ни порасне брада. Бързо я намерихме, бе. Беше толкова бавно. Сега. Тук ли? Изсипваме акцента от ваниля. Екстракт също. Аз съм много скъпосен.
Тъй, тръскам го. Стана. Гледайте, стискане по-бързо става. Не по тъпия начин. В кошницата с буклуците. Тук слагаме всичко от тея купа в тея купа. Ето е от този кадър тук. Става. Сложихме всичко. И почваме да бъркаме. Така. Така. И сега, като разбъркаме, ще ви покажа какво се получи. Това е джинката. Джинто, моето куче. Мини пудел, черничка. Такава. Сладкиш, такъв, много е миличка. Много е добричка, много обича децата. И много си играе с тях. Тя е женска. Тя е женска. Тя е женска и е много сладичка. Много се ме обича, много лако се получава. Хора, между другото, сега ще почистим и ще продължим. Защото стана бъркотия от 1 до 10, 11. Хора, ужесточено търсене на това. Между другото, 300 грама меки банани. Тоест не толкова меки, но да са хубаво озрели. Търсене на това. И разбира се, хартия за печене. Я формата, която ще печем. И, не, чакайте. Да се абонирате на канала и да дадете лайк на видеото. До след малко. Хора, сега. Първо фурната трябва предварително да е добре нагрята. Да знаете. В една тара 30 на 20. Трябва да се омазни с там, как се казваш? Хартия за печене с олио. Колечко. И там с олио. Аз се в бананите в момента. Тъй, защото съм бърз. Много. Бананите се режат колко, както се режат нормални банани. На толкова. Явно се режат на купчето. Що ни каза? Дай. Яло. Ало. Здрасти. Ало. Здрасти, дай. Те, дадаха ми. Не повярва човек. И ако имах поставка за телефон, как добре, че ще стане. Ма нямам. Двете хора ми помагат с заедите и че. Добре, ай. Те, сега. Защото съм снимача, не мога режа, както виждате. Те бързо се режат. Да ви кажа другото. Трябва да се пече на 180 градуса. Значи трябва да се пече на 180 градуса и на загрята фурна. Добре загрята фурна. Сега. Още нещо няма да сложим тук на плотара. Малко неща ми се струва, че има. Лала. Прекрасно. Джини, мързел такъв. Какво правиш? Добро кучето, добро куче. Добро момиче, добро, много зведо. Искаш топчето? Да, какво има? Трябва бананите да се изпият в тази смес. И да се разбъркам. Тя смес стана ужасно твърда. Между другото. Изглежда доста вкусно и преди да е опечено. Между другото. Сувенири колко ти искаш. От всякъде и от всякъде. Испания. Тук
С тия неща се правят купчило. Който от не знае как се отваря тик-так и да го научи. Ете, принципно тази излезе едно. Ма при мен бяха две, я пада да пробвам. То път стане. Ете, стана. Почти. Стана. Стана, ете трябва да стане. Менето си, те. Не знам защо взех тя. Но, те. Сега, трябва да се изсипе половината смес първо. После да се сложи там, който ще се слага. Фъстъчено масло. Трябва да се сложи. А моите се сложат и там, какво беше? Трябва да се сложат ядки, иначе не искаш ядки. Може да се сложи ядки, но няма да слагаме ядки. Да знаете. Тъй, че имаме фъстъченото масло. Така. Да стоите. И след малко, като почнем да слагаме фъстъченото масло, ще видим. Хора, сега трябва да се слага шахматно. Да знаете. И фъстъчено масло как изглежда, първи път виждам в живота си. Доста странно изглежда. Но, какво се прави? И слагаме. После шахматно. Шахматно станахме шахматисти, просто много големи. И слагаме си в купичката две супени лъжици. Да. Ся. Тъй. Слагаме шахматно. Внимайте, не объркате, шахматно се слага. Просто явно е задължително шахматно да се слага. Направо почнете да играете шах там. Няма да е лоша идея. Вземете фигурки. Малко още ме обрежи кака куче. Няма проблеми. Гледай май. Така. Шахматното стана. Ние го сложихме и насета. Стана. Тъй. Сега. Стана. Добре стана. Не се оплаква. И цялото. Съвсем всичко. Останалата смес. Направо ми иди да пробвам, а не може, нали тъй? А? Може? А? О, се тая. Той сега ще се изпече. Това бързо ще стане. За колко време трябва да се пече? Сега ще видим. Чайте. Застанете, приберете чинията в фризера, докато приготвяте. Това е другата рецепта, бе. Трябва да се пече около 25 минути. Да сте запознати. Ай, в началото, като ви вкарах това е някакво друго. И това може да се направим. Ама не сега. Е, това сега правим. Ако ние ще не сте разбрали, върнете видеото в началото и ще видите. Тъй сега слагаме всичко. Тъй кафета, мафета, купи, мупи. Който щупи, той купи. Тъй изглежда доста добре. А дали ще стане добре? Хора, ако мисля, че няма нищо важно вече да правим. И вече ще ставим чак като стане, защото ако дам да се пече това, ще отнеме много време и ще ми отнеме цялата памет на телефона. Така че до след малко. Ще го слагам навътре. Вече в фурната. Тъй. След малко ще видим, като ще го гледам, защото да. Айде го след една секундичка. Буквално. О, ето докъде е. Да видите, не че виждам много. Нищо не стане много, ама почнава да става малко по-добре. Много хубаво почнава да става. Така че
Сега още един път чувствам как се прави, вече като го изваждаме. Хора, го как вече прилича. В и половина ще го извадим. Да знаете само. Да. До и половина. Така, хора, вече ще вадим браунито. Ще колко добре изглежда. Вижте само. Красота. Пишете в коментарите дали ви изглежда добре, защото според мен изглежда много добре. Сега го пробваме. Готово е, според кречката. Да, според кречката е готово. И сега още толкова време да изчакаме да изсине просто. Добре, хора, ще се видим вече чак като го пробваме.